Здравейте! Това е още една част от видеоинструкциите на AUTODOC за смяна на авточасти. Инструментите, които ще са ви нужни за смяната. Не пропускайте новите ни интересни видеоклипове. Само не забравяйте, кликнете на бутона "Абонирай се" и на иконката с камбанка. Ние ще постваме нови клипове всяка седмица. За повече информация, вижте описанието под видеото.
Вижте описанието по-долу за линкове към нашия интернет магазин, откъдето можете да купите резервните части. Заинтересовани сте от продукта? Ще намерите всички линкове в описанието. Не забравяйте да се абонирате за нас.
Благодарим, че гледахте. Ако сте харесали клипа, пишете ни в коментарите. Следвайте страниците ни в социалните мрежи. Ние сме в Instagram, Facebook и Twitter. Всички линкове са в описанието.